that? Анализирай. Тук няма никой. Ама стъпи по-широко е там, тук, стъпи по-високо е там на шпагат. That's what I was thinking. Стъпай. That's what I was thinking. Стъпваш няма как да стане. Пане. Айде. Айде, да, даже дата хубаво. Сега легни. По-нагоре, на една пели надясно, не може да стигнеш там. Трябва да хванеш тези странища. Ако подсъпката тръгне. Тръгвай. Една кора. Да, кора е, брат. Една кора. Там няма, да. Айде сега стъпи пред себе си и включай. Хубави се, така, горе. Спокойно. Deep breath. Добре, виж. Така. Как? Бате, колко крап ще заедно. Тук имаш коляна. Да. Това ли помниш какво спре? Като е бутиран, колената не са били на мода. Нали помниш какво спре? Защото сега пречи примката. Гастонче, обратно. Сега знаеш какво се прави? Включваме. Да. О, тази джобче. Да, джопа да хубава. Така, и ще се върна. Така. Тук има кръв от тебе. Да. Не говори, дишай. Така, и сега къде отиваме? Значи Гастон, обратна, щипката хубавата обратно, където е дясно. Щипката. Дясната е верно, да. лява, да. И отиваме. Изправяш се и виж, Ванка, виж, така лагаш направо на първата, тя не е лоша. На първата залява. Да, залява, да. И после хващаш горе ръчето с дясна. Давай. Първата залява. Не, виж, там дето е цепката с лява. Така. Ай сега стъпи в джоба, с ляв крак стъпи в джоба. В кой джоб? Дето го беше хванал там Гастона, левия. Супер, да, и сега хвани над нея. Така. Или Гастончето и ръбчето. Едно от две. И стреляй над дупките. Айде, стреляй над дупките. Перфектни са. Джобове са. Къде, тук ли? Да. И ти какво си четкал, нещо не си? Дай, четкал съм, давай да говори. Давай. Айде, джобове са. Айде. Там са джобове само. Всичко, което съм маркирал са джобове. Ево. Айде, включи. И там една дупка след това има джоб на обратно отгоре. Сигурно да. Дай да включим. Така. Да. Стъпва и виж, така се хваща отгоре. Има джобче и после отиваш към конгломерата нагоре. Тая не се да много изчеткала. Четно се, дай. Имаше едно джобче вдясно. Виж, вдясно маркираме. Къде? На хълбука ти. Там вдясно. Чай, братца. Къде се отива? Те двете хватки. Да, включи и после конгломерата вдясно. Тук стъпвам. Да. Айде директно конгломерата. Айде, включвай. Тук нямаше грам магнезий. Има бе. Толкова мазно. Мацевко, дай. Ето, просто съм и потен. Потен ти газът. Айде. Разбреш ли ми се с подрилата? Хуява. За малко да ми плесне. Малко. Това стъпване високо. Убирам? Просто се парзалях. Да. Това навътре малко се ронеше. То с блок. Браво, ме. Иначе не се изпомпах. Те по джобовете То тръскаш. просто така несигурно. Да. Плувнах в пот. Пот. Дай надолу да... не държаш. Малко да разгледам природата.